глич в World 2 плюс 1 Speed Keyboard Escape и сега ще ви го покажа. Значи, гличът е не е за топките. Да сте си го пуснали Тинквинито, обаче аз за сега още не съм си го пуснал, ще го пусна после. И аз ще го пусна после Тинквинито. И, значи, гличът е, че можем да вземем 100 милиона победи. Обаче това не става. Не дам пари, бе, човек. Значи, така. Хора ще между сам. Това наистина ще ви го покажем. Абе, какво? Добре, хора, да не се занимаваме с глупости. Трябва да ви покажа глича. И после да дам пари да се телепортирам. Хора, аз в момента съм много прост. Това ще дам пари, не ми пука, ще дам пари за вас. Хора, tego! Хора, вижте! Не ми дава да кликна телепорт бутона, хора. Телепорт бутона вече не работи. Хора, стягам се. Така, хора, наистина вече покажа какъв е глича. Супер тайн глич. Обаче аз като минах през тия победи не взех никакво победи. Буквално наистина пише 100 милиона победи, не взех нищо. Обаче нямам, това е хипер скрито място, само да кажа. Буквално това място направо почти никой не го знае, че хора. Той не го знае. Обаче първо трябва да направим той с топките, ония глич с топките, дето скачаш на топката, ставаш малък и се изстрелваш в въздуха, трябва да го направим той. Аз не ви говоря за този глич, аз ви говоря за друг глич. Така, ето тук сме на топките. Така, на най-крайното трябва да отидем. Какво? Цък. Хора, че топките нали са много напрегнати. Така. Поне и тук ще научите този глич. И тук ще научите този глич. И не успях. Не успях. Какво? Защо не става? Там да не са го фикснали, защото ако са го фикснали, отивам се убия. Не, са няма как да не работи. Стана. И така може да скипнете целия мап, но не ви говоря за ето този глич. Говоря ви за друг глич. Говоря ви за друг глич. Чакай. Гледайте, хора са. Така. Ето тук е глича, хора. Значи, нали виждате ето и тук. Ето тук, нали той го виждате. Ето тук. Виж, минаваме вътре. Ето ги 100 милиона победите. Сега ги видяхте. Обаче сега наново трябва да направим гличът, защото нямаше ги и пропуснахме играта. Загубихме, затова трябва да го направим наново. Видеото ще бъде дългичко, ама... Аз не знам защо кликам с тези. Ой, сега ще го направим, да не се притесняйте. Хора, той пак е едно и също.
преди на тия топки умирах, защото не ги бях свикнал. Сега вече съм ги свикнал. Той е много прост, бе. Той не знае за клича, който може да скипне с целия мач. Стана, хора, стана. Аз го осъзнах, че е станал. Тук ще падна, ще умра. А не, не умрях. Хора, и сега ще стане работа. Човек. О, стана, хора. Така. Правя го. Ето. Хора, тук сме и... Хора, ето. Тук сме и... Ето ги 100 милиона победите. Ето тук трябва да минеме. И буквално ще го минеме. Ето тук право. Stage 15 е тук. И ето тук бяхме дошли. Буквално се едно от тук сме минали. Се едно от тук сме минали. И ето тук може да си минете абсолютно прекалено лесно. Прекалено е лесно. И ето тук плюс 100 милиона победи, което е инсейн. Ма не ги получавам, защото по някаква причина, като мина през тях, не ги получавам. Ето, даже пише левел 530 recommended. Аз съм левел 340, което е инсейн. И съм стигнал до ето тук, което е инсейн. И сега хора да ви докажа ли, че не мъчаете хора да скриншотна. Яка аура. Вай, чакай. Опа. И че я бъркам. Хора, сега хора, ще пробваме да вземем 100 милиона. И ето хора, буквално взех 200 милиона, но по някаква причина моите уинове си остават на моят си баланс, което така хора, ако нямате достатъчно скорост, за да минете нивото, направете го така, както аз ви казвам, така че хора, айде, чао!